Вече твърде много видеа ми излизат за това гълтането на корема сутрин по 10-15 минути, че свалял талията, подобрявал черевната флора, масажирал органите и като цяло било много полезно. Говоря ви ето за това нещо. И ще видим след 2 седмици какво ще стане. Дали ще има някаква разлика. Ден 40 вакуум. Оригинално бях планувал да правя вакуум само 2 седмици, но един треньор ми каза, че за 2 седмици няма да видя почти никакви резултати, така че реших да го направя месец. Направих месец и след това продължих още малко и така днеска вече е ден 40, откакто всяка сутрин правя вакуум. През тия 40 дни определено се научих да си гълтам корема по-дълбоко. Мисля, че се вижда разликата в сравнение с ден 1. Мога да задържам вакуума по-дълбоко и за по-дълго време. Това, което четох в началото за вакуума е, че помага за перисталтиката. Правиш вакуум, масажираш органите около стомаха, което звучи много логично. Не отричам изобщо тези ползи. Това, че намалява талията, според мен е мит. Аз лично не видях никаква разлика в обиколката ми. Корема ми не стана по-тънък. Според мен тънката талия е основно ген. Можеш чрез тренировки за корем и чрез отслабване да намалиш, но тънката талия е основно ген. Мисъл, ражда се с тънка талия. Единствената видима разлика, и това е според мен напълно достатъчно, е, че корема ми стои много по-прибран. Често съм забелязвал преди да започна да правя вакуум, как в отпуснато положение корема ми стои някакси издут, не стегнат, около стомаха изглежда сякаш имам подотина, дето се вика бирано коремче. 40 дни вакуум и вече забелязах, че този проблем го няма. Когато стоя в отпуснато положение, напълно релаксиран, корема стои много прибран, много плосък, напълно прав в сравнение с стойката, няма издотини, няма подуто и това е може би смисъла на вакуума. Когато правиш вакуум, ти стягаш мускулите, гълташ корема, стягаш мускулите около ханша и талията и това помага корема да стои някакси по-прибран, по-компактен. В напълно отпуснато, релаксирано положение на тялото, корема стои изправен, гладък. В заключение мога да кажа, че силно препоръчвам да се прави вакуум 5 до 10 минути всяка сутрин, но никой не му пречи. Ползите си струват определено. Смятам аз лично да продължа да го правя всяка сутрин, като нужно време и усилия, ползите наистина си струват. Определено си струват. Даже се научих да правя това нещо. Малко е гнусно, но да се усеща много яко. Да, определено препоръчвам вакуума. Мен лично ми беше много интересно да видя как ще реагира тялото ми, какво ще стане като правя вакуум всяка сутрин. Надявам се и на вас да ви е било интересно, полезно, да ви е харесало и чао!